Здравейте и добре дошли на кафе. Първата тема в предаването ни днес е свързана с нещо, което, за съжаление, имаме всички, но малко знаем колко опасно може да бъде. Вижте. Според световно известната доктор Хулда Кларк, една от две злини е в основата на всички болести, независимо какви оплаквания имаме. От хронична умора до безплодие или психически проблеми. Тази злина е или замърсител, или паразит. Затова, според нея, пътя към доброто здраве е избягване на замърсената околна среда и справянето с паразитите. Какво представляват паразитите? Какво ни причиняват и как можем да се справим с тях? За това ще си говорим днес с нашия холистичен лекар, доцент доктор Мария Папазова. При нас е и председателя на Сдружение Духовно огледало Татяна Костадинова, за да разкажем подробно, тя да ни разкаже как е изчистила организма си от паразити. Здравейте, добре дошли! Само да си припомним, Татяна беше наш гост, когато говорихме, Таня, за лимфата и изчистване на лимфата. Точно така. Сега обаче ще си говорим за нещо друго, тъй като казах името на Хулда Кларк. Нека с това да започнем, Мария. Тя нарича паразити абсолютно всички патогени в организма ни. Правилно ли съм разбрала и правилно ли е това? Ти правилно си е разбрала, но има един такъв момент. Трябва малко да разграничим нещата. Всичко, което говорим, е абсолютно точно, вярно и много полезно за хората днес. Но не бива да се създава ситуация на война срещу всички микроорганизми в нас, защото човек се ражда по неговата воля с един микробиом. И бактериите участват в метаболизма на храната. Ние не можем да имаме витамин К, ако нямаме бактерии в червата. Ние не можем да имаме правилно смилане на храната, ако тези микроорганизми ги няма. Ролята на вирус... за полезните все пак микроорганизми. Да, ние имаме болестотворни, условно болестотворни и неболестотворни. Всичко, което се храни по нас, по кожата ни отвън и вътре в нас, с нашите сокове, това е паразит де-факто. Терминът е абсолютно правилен, но не трябва да се воюва непременно, непрекъснато с цената на химическо оръжие, каквито са антибиотиците, да речем, срещу всичко поголовно. Трябва да знаем, че ние сме създадени с една микрофлора и тя се нарича сега в науката микробиом и той има своята физиологична роля. Въпросът е какъв е терена в организма, какъв е имунитета, какви точно паразити има, защото не е нормално да има паразити, хиляди, както ще каже после Таня. Преди този проблем не сте поставил така в медицината. По време на моето следване много е важно това предаване днеска. Доктор Кларк обръща абсолютно правилно внимание на паразитите. Не може да си здрав и опаразитен. Така че трябва да се внимава в един лек нюанс. Нали? Добре, всичко, което е в организма си и се храни от нас е паразит. Но сред тях има и полезни. Ние сме говорили за полезната микрофлора, която тя се храни от нас. Не бива да слагаме под един общ знаменател целият микросвят в нас. Това ми е мисъл. Но тя нарича патогените все пак паразити. Да, тя ги нарича патогени. Патоген означава болестотворен по принцип. Нали? А има бактерии, които въобще не са болестотворни. Иначе доброто разделение, за да може хората да имат някаква представа... Значи пак казвам, тя нарича патогените паразити. Тя нарича патогени всички черви, които са в нас. Така, всички вируси, те са големи, всички бактерии, които са средно големи паразити. Значи имаме черви, и то плоски и кръгли, имаме амеби, имаме бактерии, има вируси. Хулда Кларк това всичко нарича патогени. Този термин може да се обсъжда, защото патогенен означава болестотворен. А има ситуации, в които човек, когато има една нормална имунна система, винаги има някакво количество паразити в нас. Винаги. Въпросът е да не е нивото критично и болестотворно. Така че трябва да се внимава. Иначе, ако имаме визия, да покажем разни... ето, показваме вече. Да, ние показваме... Това са видовете паразити, което показваме. Голямо разнообразие, мила Гала. Кръгли черви, плоски черви, ето начина, по който се заразяваме, доста така демонстративно даден. От изпражненията на животните, цялата околна среда е пълна с паразити, в почва, във въздух, по въздушно-капков път ги има. Имаме ги в чревния тракт, имаме ги в тъканите. Някои може да са тънки като косъмче, каквито са остриците, други може да са микроскопични, каквито са трихинелите. Половината човечество, ако не и повече, има токсоплазма. Да, не е много приятна гледката, но пък трябва да знаем. Невежеството е болестотворно. Добре, кой е ако можем да кажем, най-лошия паразит? Не. Аз въобще не мога така да ги класифицирам, защото всички са лоши от паразитите. Но имаме фастиолопсис буски, който... Фастиолопсис? То чак лошо звучи. Да.
фастиолопсис, отвратително, да, който се развива в тъканите в черния дроб и обикновено с него се свързват, специално доктор Кларк свързва всички тежки състояния, онкосъстояния, Алцхаймер, заболявания на съединителната тъкан хронични, ендометриоза, дори носителство или боледуване от спин. А тя има много сериозни наблюдения, така че за да го каже, значи е така. Фастиолопсис буски, да. Той ли е този много дълъг Не, той паразит? е метил. Той е метил. Много дълги стават тениите и ако позволи Таня, ще намеся още един светъл дух сред нас, който на кафе много добре познава, професор Ламикин. Той ни е разказвал как лично е вадил жива тения от пациент, който е с мощна сърдечна недостатъчност. Значи колегите така се заблудили и затова ви говорим днеска, да не се заблуждаваме повече, че паразитите трябва да се мислят. Никой не е мислил за паразитоза при този руски човек. И той е с тежка сърдечна недостатъчност, син, зелен, прахти, едвам ходи. Не си спомням как Ламикин се сетил за това или може би го е изследвал по някакъв начин, но начинът, по който Ламикин е вадил паразита жив, една тенджера с ягоди. Беше, спомним си това нещо още и почва да тегли. Представяш сега, на първия метър пациентът е тропясал долу, припаднал. 10 метра. Ние можем да покажем 9. Нямаме 10. Това е безумно наистина. Искам да го разпънем, за да видим колко може да е дължината на това животно в тялото ни. Представете ли си да не гънат? Давай още, защото аз няма да се виждам. Така, стой там. От единия край почти на студио. Не, до другия, защото е голямо студиото, обаче... Нагънато вътре в нас. Това вече се нарича изключително опасна паразитоза. Чакай сега, това нещо се е нагънало някъде в някой орган, в червата. Тъканите, да. Той човек е изглеждал огромен, всички са го водили с затлъстяване. Как няма да е огромен? 9 метра. Значи той е бил абсолютно здрав след това. В момента, в който е извадена тенията, правил е едно прочистване и сърце е здраво и всичко здраво. Знаеш ли кое наистина ужасяващо изглеждаха паразитите, които показахме, но аз се ужасих от нещо, което пък Таня казва. Някак си все сме свикнали, като че ли да свързваме паразитите с недопечено месо, с риба, морските животни. Но всъщност, според теб, вегетарианците и особено суровоядците са най-застрашени от заразяване с паразити. Храняйки се с храна, която не е минала термична обработка. И не е мита много. И не е измита с подобаващо, защото ние никога не знаем как ни мият нещата в ресторантите. Не моля, аз ям черешите така, като ги купа, ги ям веднага, нали си призная. Така че всички яйчица, гнидички на най-различни паразити, те с храната си влизат в човешкото тяло. Но това не е страшно. Това не е страшно, защото с въздуха, с водата, особено чрез половия живот. Много моля да се внимава. Ти сега искаш да ни кажеш от секса? Не, нищо не искам да кажа. Само ако ви е чиста лимфната система, няма страшно. Защото имунитета... Значи аз искам да кажа, че това е едно продължение от предишния ни разговор и много благодаря, че се състоява, защото лимфата, паразитите и имунитета на човешкото тяло са абсолютно свързани. Паразитите живеят в лимфата. Те върват по потока на лимфата и всъщност лимфата ги носи и те обикалят в нашето тяло от пръстите на краката ни до върха на главата. Чакай само да продължим с начините за заразяване. Секса сега ще го довършим. Това е само една малка штрих. Аз искам да припомня. Значи казахме суровоядци и вегетарианци. Какви са другите начини? Тя каза, намекна Таня, недопечено, недоварено месо, слаба термична обработка на месото, особено ако се яде дивеч, трихинелите там са първи. Яйца, риба. Рибата е в толкова критично състояние и по отношение сушо особено трябва да се внимава. Макар че рибата е много замърсена с тежки метали, но съдържа и много паразити. Помниш ли, бяхме говорили преди време с твой колега в предаването, мисля, че беше арменски лекар, който каза тогава, че рибата специално, морските неща, трябва толкова сериозна термична обработка да търпят, ама толкова сериозна, за да унищожи паразитите, че почти ще се превърне в парче чипс, примерно рибата. Не става, те са изключително термично устойчиви.
Освен това, замърсени водоеми, блата, къпем се. Кожата ни има изключително нарушен имунитет. Локалният имунитет на кожата, благодарение на тая химия, лосиони, дезодоранти и всичко друго, което ежедневно всеки ползва, локалната защита е изключително занижена и през кожата Ти влизат изреждаш май паразити. сладки води, защото в морето заради солта е Не, по-различно, морето въпреки не, че да. е при... Сладки водоеми, басейните, в които плуваме, нищо, че има хлор. Открити водоеми най-вече имам предвид. А също домашните любимци. Ох, стига, че И двете стане имаме, и ти имаш котка, но просто трябва да се внимава. Аз за С това се изпражненията, прочиствам да, точно така. периодично. Аз няма да си изхвърля котката и кучето, но се Котките са прочистваме. по-малко опасни от кучетата, Всичко е защото опасно. кучетата излизат на Ванасио без паразити. Ам котката и тя стои само вкъщи. Да, но може от яйчецата в изпражненията, ако са по-редки, пардон, и моя котарак от време на време прави такива работи, по козинката полепва, ти го галиш. Едно дете, например, можеш ли да го гледаш непрекъснато дали са му измити ръцете? От козината в устата влиза. Бременни, възрастни хора, те са с по-слаба имунна система, освен това, че нашата по принцип като ниво вече е отслабена. И трябва да се внимава. Пътуванията ни в красиви екзотични дестинации също биха могли да са... също, да, Защо така да, реагирате? Защото това е една от, според мен, от силно рисковите групи. Да. Тези, които пътешестват. В България ние сме закодирани да живеем при една характерна за нашата страна честота на трептене. Тоест и паразитите са си наши, те си ни отиват на нас. Абсолютно. И не са чак толкова агресивни спрямо нашата същност. Отивайки на място, където смятаме, че е супер екзотично, Така. паразитите са също Екзотични. твърде екзотични. Те са силно агресивни и затова хората, които посещават такива места, просто абсолютно със сигурност след прибирането си трябва да се прочисти. Ама как да се прочисти? Лимфата. Добре, ще стигнем до това. Ще стигнем до прочистването. Добре. Знам, че ти е най-важно и то наистина е най-важно, Най-важно, защото да. смисъл. Но нека да кажем първо, за да Има хората да една знаят защо възрастна трябва да Лена, се която беше прочистим. До какво могат следовател, да но се доведат? занимаваше Да. с лечителство, както и тя не е лекар. Тя не е Но тя е лекарката минала по преди... своя си път и го усетила на И тя себе си, също. да. Тя беше на хемодиализа, но много беше правила за себе си. И тя само викаше, гледай им лимфата. Тя преди 15 години ми обърна внимание на Добре, това. малко Ми, вече, умните хора вижте така би сега, трябвало да не кажат. трябва да пътуваме по екзотични дестинации, ходете. да внимаваме с Секс да домашните няма. любимци. Няма секс, няма целуване, защото целувката също предполагам много неща си разменяме. Всеки може всичко. Важното е след това да си прочисти лимфата, защото имунната система, даже не съм и много сигурна, че е правилно да се казва система, защото тя е функция. По моите изследвания мога да кажа категорично, че имунитета на човешкото тяло е функция от чистотата на лимфата. Да, така. Добре, дайте да кажем сега, за да могат хората да знаят защо правим тази тема и защо и двете твърдите, че е толкова важна, защо трябва да изчистим тялото си от паразити. Първо да кажем какво причиняват паразитите на съвременния човек. Не напразно казвам на съвременния Мария, защото в миналото ние също сме съжителствали с всичките тези Винаги. паразити, а пък не сме се разболявали да, толкова. но- Чакай, не дей за миналото после. Сега ми кажи, специално ще попитам за миналото, защо и нови болести има, и честотата става много по-сериозна. Сега ми кажи обаче, какво ни причиняват тези паразити на те могат да съвременните бъдат, хора? първо искам да кажа, че могат да бъдат абсолютно безсимптомни. Абсолютно. Носиш си ги като ранички вътре, напъкани в тъканите, в червата. Ето както този човек, 10 метра тени и той практически се води за сърдечно болен. Но иначе, ако трябва хората да се замислят, всичко, което е като дискомфорт в червния тракт, газове, подуване, тяже, запек, диария, по кожата има симптоми. Аз вече почнах да се научавам по лицата, да виждам кога лимфата е замърсена. Аз им викам лимфатичен тип хора. Да почнем от хроничната умора и най-различни оплаквания. Те са при мъжете и при жените могат да бъдат различни. Най-общо стигаме до термина, който е, така да се каже, средоточие на всички болести. Възпаление. Хронични възпалителни процеси всякакви. Казахме вече за хроничната умора. Може да има от най-леки, но чести простудни инфекции до тежки артрити. Например, доктор Кларк пише, че може да се заблудиш за един артрит, да имаш дългогодишни болки по ставите, всичките водят с артрит, дават ти химикали, а всъщност там в синовиалната течност са набъкани паразити и те предизвикат възпаление. Те отсядат в лимфните възли. Аз имах кощунствена постъпка на колега, който беше пратил да се оперират лимфни възли на жена, която всичките й лимфни възли бяха увеличени. Ставаше въпрос за масивно опаразитяване и токсоплазмоза. Да не говорим какво бяха направили с само един лимфен възъл, като бяха извадили, каква травма. Това не се знае, Гала, и това трябва да се знае.
практически и от лекари, и от нелекари. Добре, а конкретни неща да ми кажеш, да речем хламидиите, прочетох, че могат да доведат до инфаркт. Теоретически да, не искам да плашим хората, Ние не когато казваме, че всеки, който разбираш, че всеки, който има хламидии, трябва да се справи с тях, но това не означава, че всеки ще има инфаркт. Просто казваме, че могат да разрушават кръвоносни съдове и не само хламидите, минават през съдовата стена. Това е една разръфана от свободни радикали вече съединителна тъкан. Тя е пронизана буквално. Тя представлява една решетка, през която микроскопичните паразити лесно минават. Всеки един орган е съединителна тъкан в огромния си процент. Храненето е нарушено, детокса е нарушен, лимфата промива и храни и носи навън токсините. И това е за всеки един орган. Има хора, които подсмърчат непрекъснато и се оплакват от простуда непрекъснато, а се оказва, че всъщност имат един микотоксин, най-вероятно някакъв вид гъбичка, която... онкосъстоянията, астмата. Доктор Кларк ги свързва с определени паразити. Например, тя винаги намира при онкосъстояние метил, който е чревен, но е развит в черния дроб на човека. Винаги намира аскариси при астматични белодробни състояния. Винаги при диабетици открива едно патогномонично, се казва в медицината. Критично важно за това, че разбира се, че да се тъпчем със сладко не е нормално, нали, както днеска храненето ни е изцяло диабетогенно. Това е едната страна на нещата. Но друга страна на нещата е, че има един панкреатичен метил, който винаги го има там и нарушава работата на панкреаса. Не бива да се абсолютизира. Това, което доктор Кларк прави, е да връзва една болест равно на един паразит. Болестта винаги е резултат от душевно състояние, от конкретната възприемчивост на организма. Но ние досега забравяхме за паразитите. Много е важно да се знае, че освен всичко друго, при всяко едно заболяване задължително има и паразити. И човек трябва да се чисти. Сега като казваш това за паразитите в черния дроб, се сещам пак за този лекар арменец, който беше при нас, който също каза, че някой от паразитите, от рибните, морските животни се настанява в черния дроб и точно се свързва с рак този паразит. Да, абсолютно. Веднага след рекламата продължаваме. Трябва да видим реклама. Разбира се, че ще стигнем и до това как да изчистим паразитите от тялото, защото пораженията наистина могат да са изключително сериозни. Днес в предаването ни си говорим за паразитите, какво причиняват на съвременния човек. След малко ще си говорим и за това как да се очистим от тях. И тъй като още в началото цитирахме доктор Хулда Кларк, само да кажа, че причините, които тя смята, в причините на всяко заболяване тя намира замърсяването и паразитите. Дава пример с това, че ако един комар те охапе зад ухото или по коляното, не можеш да кръстиш тези охапвания с различно име. А иначе не казваме всякакви диагнози, а всъщност се касае за едно замърсяване и опаразитяване. Да, това е изключително важно да го кажем. Таня, искам, ако искаш нещо да допълниш доказано тук, защото искам сега... Ти ми взе думата с комара. Да, с нея си говорихме преди време как с пречистване на лимфата всъщност се е очистила от паразитите и се е справила с бучките. Къде бяха? Точно тогава си говорихме, Таня, за бучките на главата и... На ушите имаше бучки. На гърдата. На гърдата, навсякъде по цялата половина на тялото. И всичко това ти тогава каза, че свързваш с паразитите. Не, че го свързвам, то абсолютно е ясно. Това са лимфни възли. Значи всички уплътнения, които се появяват в телата на хората, които ние наричаме бучки, те са си уплътнения. Това са лимфни възли, в които има паразити, които обаче не е да седат и да чакат някога да се размножат, а те са действащи паразити, които образуват колонии и всъщност образувалите колонии паразити са най-страшните общо взето заболявания. Толкова е просто всичко. И смяташ, че лимфата е тая, която ги разнася навсякъде, каза преди малко, че циркулират като в затворен кръг. Тялото ми само, лимфата в моето тяло сама ми показа пътя на лимфата, че лимфата върви по меридианите на човешкото тяло. И че лимфата е течния носител на енергиите. Тя всъщност след като е течния носител на енергиите, самите паразити се движат по лимфата. И така в човешкото тяло се образува един затворен кръг, защото лимфата няма изход навън. Не само в лимфата, ние сме правили изследване на капка кръв и в кръвната плазма сме откривали паразити, личинки, те се виждат вътре в самата клетка. Ама един момент, вас ви взимате венозна кръв. Венозната кръв е точно от пръста, това е тук на Делака. Това е меридиана на Делака.
Точно от органа на Далака, защото аз питам много пъти хората, които взимат кръв, защо точно от това пръще се взима кръв? Те казват, защото е така. Това е меридиана на Далака, а Далака е орган на лимфата. А венозната кръв и тук другата кръв, която върви по този кръг, всъщност е една съвкупност от лимфа и от кръв. Тоест, паразитите са в лимфата. Те не могат да бъдат в чистата кръв. Ма как виждаме сме ги в кръвната клетка? Да, защото... И в клетките има, там са междуклетъчните. Да не си мислим, аз за това... Протозоите, които влизат в клетката, разрушавате. Точно това искам да кажа. Така че толкова е актуална и важна темата, която днес разглеждаме. Напоследък всички Нобелови награди за медицина са за различни паразити. За бактерията, която образува язва, за бактерията, която дава някакви африкански заболявания тежки. От 2008 до сега, мисля, че всички Нобелови награди за медицина са в областта на паразитологията. Значи, ние малко с закъснение слагаме темата. Слагаме паразитите в основата на всяко едно заболяване. И си го доказахме. Защото паразитите, значи, винаги са живеели всички хора си ги има, навсякъде ги има. И не са страшни. Ние сме в симбиоза с тях. Стигаме до това. Защо ми кажи в миналото, Мария, при условие, че сме живели с всичките тези паразити? Те не са били по-малко от сега, но болестите са били по-малко. Има нови, има съвременни. Защото реактивността на нашия организъм е била различна. Ние сме като проядени от молец, от най-различни фактори на околната среда. Този въздух ли сме дишали? Тази храна ли сме яли? На този стрес ли сме били изложени? Стресът директно влияе върху имунитета. Директно. Той отключва всичко буквално. Да, и отключва развитието и на паразитите, които може да са в спящо състояние до този момент. Значи ние имаме един екологичен стрес и един психологически стрес. Освен това, знаем за голямата разработка на доктор Лойд. Стрес акумулира в клетката, той просто не изчезва. Ти се успокоиш след 10 минути, пиеш една студена вода на здраве и стресът е изчезнал. Не, той остава вътре в клетката и там тази програма може да активира вътре клетъчните паразити, защото тя се наслоява. Така че ние вече имаме един имунен срив, а тук има един омагьосан кръг, за който Хулда Кларк много правилно казва. Значи от една страна ние сме интоксикирани от външната среда. От друга страна самите паразити допълнително вътре ни интоксикират. Имунната система вече се чуди с какво да се пребори. Тези антигени, тези белтъци, които съдържат паразитите, непрекъснато искат тя да изработва антитела. И в един момент тя се изчерпва просто. И ние влизаме в един имунен дефицит, от който вече организма буквално е като разграден двор и всяко едно заболяване може да се развие. А всъщност те могат и да си останат и никога цял цял живот и да не ни създадат никакъв проблем. Ако на човек му е чиста лимфата, има висок имунитет, може цял живот човек да се ги носи в себе си, без да са развити. Те са страшни, когато започнат да се размножават и образуват колонии. Добре, защо много често при изследванията не могат да бъдат открити паразитите? Как ги изследваме? Изследваме ги с... изпражнения. Аз само колегите ми казват, че електромагнитното лъчение, на което непрекъснато сме подложени активни. Даже си го говорихме преди да влезем в ефира. Най-големите постижения за голямо съжаление на хората, с което ние сме свикнали ежедневно да живеем, телефоните, компютрите, всичко, електромагнитните лъчения, всичко е квантово в тая вселена. Със своята вибрация, частотата на енергията, която излъчват, е най-големият катализатор за развитие на паразитите. След като след малко ще си говорим за вибриране, Честотата ги активира, за съжаление. Унищожава полезното. Унищожихме пчелите. Ние живееме в мрежата, който живее в мрежата, просто си е пълен с паразити и колонии. Плаща такса на мрежата. Да, така абсолютно съм съгласна с Таня. Добре, защо тогава пак да попитам, лабораторните изследвания много често не могат да установят наличието на паразити? Бъркаш с едно телче с памучи в дупето на детето в детската градина. Паразитът трябва да се разхожда там точно. Да седи на това место. Остриците така се откриват. Ние знаем, че те се размножават предимно по пълнолуние, да речем. В кой ден се взима изследването? На каква височина се взима? Дали има снесени яйца, които се отделят с изпражнения, защото се взима всъщност фекална маса. Фецес се взима от
дупенцето на детето и най-вече децата се изследват. Възрастният трябва да знае, да поиска. Никой не минава на скрининг. Няма такова нещо към здравната каса. Скрининг за паразити. Въобще не се правят такива Тоест, неща. ако все пак, ако при възрастен човек се прави изследване на фецес, ако то не е в период, в който паразитите са снесли яйца, не може да бъде установено, така ли? Той да речем, Ако са няма вътре в лимфния възел, ето тук около винаги има черния дроб, паразити. как да го Разбираш, вземат? просто няма да няма паразити. Въпросът е дали си се погрижил в момента да не са активни, както казва Таня. Да. Винаги ти изчистваш в този понеделник, днеска ти е свършило последното прочистване и започва размножаване на следващите колонии. Ако ти не се погрижиш цялостно на всички нива да си хармоничен, вибрацията да ти е такава, Всичко е да не енергия. допуска размножаване на Другото, паразита. което е колко паразита можем да открием дори при изследване, колко са познати, а колко Да. всъщност са. Сега, в човешкото тяло има над 1000 вида паразити. Изследваме 30. Над 1000. Разбира се, само гъбите имат над 100 разновидности. Така. Значи всеки паразит има огромни клонове от различни свои разновидности. Да. Така че... А и мутират, появяват се нови. Но според мен няма нужда чак толкова да знаем точно кой паразит е в нас. Да, Защото трябва си. битката трябва да е генерална. Да. Тя е вибрационна. Метода, който описам в книгата Пътя на лимфата, е вибрационен. Това после ли ще го говорим, не знам. Не, аз сега исках за откриване, като казваш вибрационен с биорезонанс, не можем ли да ги открием? Най-нормалното и така за мен най-точният метод за сега за откриване на паразити е чрез биорезонанса. Да. Защото в биорезонанса, в програмата са вкарани честотите на трептене на определени паразити. Но само на около 25-30. А след това, Виж, като имаме предвид, най-добре че да знаем, че имаме паразити и точка. Важното е човек да знае, че всички хора имат паразити. Добре, това Точно го знаем, какъв Таня. е, пак в книгата сме направили усилия, извадили сме кой паразит каква болест причинява, но и това не е най-важното, защото сега той се намира по целия меридиан на човешкото тяло. Ти как да го лекуваш него? Трябва да се чистим. Това трябва абсолютно прочистване на лимфата, която е естествената среда, а местодомуването на паразитите са лимфните възли. Добре, все пак да кажем, трудно могат да се открият с паразитите с изследвания. При биорезонанса абсолютно се показва. Да, но пак ще се покажат, ние имаме много повече от това, което ще видим. Това е с трептене, да. Кажи ми, Мария, има ли симптоми, които могат да ни подскажат обаче, че ние сме опаразитени? И то не просто някакви спящи. Аз на пръв поглед веднага мога да кажа. Да, и аз. И я ме погледни веднага и кажи. Сега няма да си правим диагностика в момента. Искам да кажем, да ето виждаме точно Но доктор първо да Тошков каже, показва биорезонанс, него сме доктор показвали. Папазова след това ще каже от моите наблюдения от експеримента, който аз съм направила. Добре, Значи, казвайте аз първо поглеждам кожата. Така, Кожата добре. леко влажне с един жълтеникаво сивкав цвят. Така. Мътни са склерите. Пъпки, пришки, може да не са само акне, лунички, петна, по-загрубели места на кожата. С момичетата, как петите напукани. Имаме някакви проблеми. Да. Това са симптоми. Всичко, което се борея, да не забравя. Да. Преждевременното състаряване, ранни бръчки, ранно оплешивяване, един вид на точно състарен вид. Питаш го колко му е генето, той вика 40, ти си мислил, че е на 60. Напуканите пети. Аз само някои неща съм написала, разбира се. Това не е от опаразитяване, просто съм ниска. Папиломи, чупливи ногти, бели петна. Таня нещо още има да каже после за ногтите. Сърбеж по стъпалата, особено на пълнолуние, когато обикновено се активират колониите да се размножават. Да, много се оплакват. Или горещина, усещат парене по стъпалата някои хора. Значи по пълнолуние или новолуние? По пълнолуние. По пълнолуние, като се сърбят стъпалата, да. Най-вероятно. Едно на един жокер в полза на паразитите. Чести инфекции от остри вирусни, хронични, при деца чести ангини. Децата ни са пълни с паразити и това е много опасно, защото те ги унаследяват. Синоити, протрахини, полипозата в носа. Толкова нещастни хора. Нямат аромат. Цял живот не могат да подушат храната, която ядат или цветето на масата. А всъщност това може да се излекува, като се обезпаразитат. Хъркане. Сега, има една обща причина. Всъщност ние много добре започнахме. Паразит означава, че се храни с нас.
И като се храни с нас, какво яде? Минералите ни изяжда. Фитонутриентите ни изяжда. Да, всичко, което ние ядем, просто те го изяждат. И ние не стига, че от почвата днес поемаме много критично по-ниско качествена по отношение на микронутриентите и на минералите и храна, ами и като ни ядат паразитите, всъщност ние боледуваме в крайна сметка поради един тотален дефицит на микроелементи и на макроелементи. И B12 точно, защото то е ДНК протекция. Когато говорим за рак, когато говорим за нещо друго, ДНК трябва да бъде в оптимална кондиция. За това се движи B12. B12 се грижи за цялата нервна система, слагат се безумни грешни диагнози, а всъщност имаме паразити и дефицит на B12. И когато си отворим очите, това го виждаме. Значи ние имаме дефицит плюс интоксикация и дефицит на критично важни вещества. Вече това е малко това, което ни каза Таня. Ти каза, че също можеш да познаеш Аз и по също външния вид. вече от толкова срещи с хора и от това, което с мен се случи и с хората, които ги наблюдавам специално, които правят терапията. Значи първо се започва с деформация на ногтите. Какво се разбират под деформация? Промяна, нали не е нормален нокът. И на ръцете, и на краката. Всеки пръст в човешкото тяло съответства на определен орган, т.е. меридиана на съответния орган минава през определен пръст. Т.е. големия пръст на крака е меридиана, върват два меридиана. На черния дроб от вътрешната страна и на дълака от външната страна. Така. Значи има ли деформация на този пръст, това означава, че имаме паразитна колония. Ама кажи ми какво значи деформация, защото сега знам, че всяка жена ще почне да си гледа или мъж, не знам, нека всички да си ще гледат, да си гледат. Нокът трябва да е равен, розов, да няма всички петна, знаем да няма какво е нормален нокът, нали? Не питам те да се бели, да се цепи, да се изкривява ли нещо. Всичко, което е различно от нормата на нормален нокът. Нали всеки знае какво е нормален нокът. Ако има нещо, което е различно, това означава, че на този пръст, даже може да кажем и на кой меридиан има замърсяване от паразити. Ами добре, гъбичките... се замислим, защото кожа, коса, ногти ги свързваме, когато да страдат, когато боледуват с липса на минерали, витамини, определения. Тази липса е резултат от паразити, но може да има женски заболявания, може да има мъжки заболявания. Ние ги делим по пол. Всичко, което е свързано с женската и мъжката. Има ли промяна на ноката? Значи има колония. Ти това видяла ли си го и при други жени, които ти го свързваш конкретно с рака на гърдата, ноката на палеца? Разбира се. Много хора. Ама не е важно. Проверила ли си го наистина при други жени, които имат и виждаш, че при тях има тази деформация? Разбира се. Като рака на гърдата не може да е само от меридиана на черния дроб. През тук тази част на тялото минава меридиана на стомаха и меридиана на бъбреците. Така че това може да е... Във всеки един от тези меридиани можело да има паразит. Моя случай е бил такъв, какъвто е описан в книгата. И искам да кажа, че каквото е описано в книгата, то е само един случай. Просто хората трябва да правят това, което е написано. Ако искат, разбира се, защото не винаги това е еднозначно. Да, не е еднозначно. Това, че казваме, че при жени с изкривен нокът на палците на краката има рак на гърда, не означава, че това са гъбички. Да, всеки, който има изкривен нокът на палеца, има рак на гърдата. Няма такова. Като се лекуват за гъбички, казват, че след 3 месеца те дават гаранция 3 месеца. И след това, защото гъбичките не са само на ногтите. Те върват в целия меридиан в човешкото тяло. А след това отново си... Ама разбира се, всичко каквото е отвън на един човек е реално отвътре. Ми петната, които се получават, ми пъпките, ми бемките. Всичко... Особено черните. Добре, бенките, ние се раждаме понякога с бенки, които си имаме и си това означава, че по рождение имаше паразит. Са ме заразили родителите ми с някакви паразити. Има статистика, когато родителя предава на децата паразити и не се взимат мерки, им се скъсява продължителността на живота реално с 10 и повече години. Да слагаме знак за равенство, защото ако си изчиста паразитите, няма да ми изчезнат бенките. Абсолютно, но никой няма да сбърка, ако... Чакай сега. На мен ми изчезнаха.
Ама това са такива, които новопоявили се. Новопоявили се. Но имам аз едно петно на крака, което го има майка ми, което го имала баба ми. И всъщност това показва, че по родове си върви някакъв паразит, който си се предава. Да. На мен обаче ми изби кръв оттам и при мен изчезна. Тоест... Те не сериозно ли? Да, абсолютно. Ще лъжа. Защо ще... Не, просто ми е толкова невероятно ми звучи, не че се... Абсолютно. Всичките тези уплътнения, които са по-големи бемчици тук около носа, това тук върви меридиана на дебелото черво. На всички трябва да е ясно, че има проблем в дебелото черво. Къде уплътнение, пък ми кажи? Ето тук разни хора имат разни бемчици, по-големи уплътнения, пъпки, нали. Всичкото това се появява на лимфни възли. Човек не вижда паразити. С котката имам. Ние сме правили това изследване и сме показвали с доктор Вакарелова с капката от кръв. Аз съм си виждала личинки, които се виждат в самата клетка, в цяло едно лято. Така че имам и че всички имаме, нека да кажем само това на зрителите. Няма човек, който да няма паразити. Всички имат. Част от тях са нормално присъстващи в, как да кажем, екосистемата ни, но голяма част от тях могат да нанесат непоправими вреди и за това правим днешното предаване с надеждата хората да се замислят и да направят нещо. И стигаме до това точно. Как да се изчистим? Твоя начин е много... Извинявам се, искам само да отделиме внимание на хората с хроничните болести. Всичките видове, дето им казват, че има хронично е заболяването. Хронично е, защото то пак е свързано с цикъла на развитие на паразитите в един човек. Изострянето. Значи те си имат цикъл, в който се развиват, стават агресивни и след това отихва. Това всъщност е в основата на така наречените хронични заболявания. С обострения. Да. Екзацербации. Тоест пак първопричината са някакъв вид паразити, като пак да кажем, че под паразити разбираме абсолютно всичко, нали? Не е задължително патогенно, не е задължително да са такива големи червеи, нали? Въпреки, че има много червеи. Само да кажа, че след малко ще покажем и червеи наистина, реално съществуващи, извадени от организмите. Не, Таня ни е донесла това, с което тя се е справила. Не, тези неща са от хора, които са... От хора, които са... Аз знам, че и са снимали, но това ще го покажем след малко и ще разказваме. Мария, да минем преди Таня да ни каже за нейния начин, как да изчистим организма си. Тъпчем лук и чесън. Всички знаят, може би, които са родители, че сладката папрат, екстракт от нея чисти глисти. Не знам за тиквените семки. Тиквените семки са абсолютен шлагер, защото са истина. Но моля ти се, знам много добре. Като малко имах глисти. Не си мисли, че не знам тиквени семки, как се ядат нагладно и колко отвратително нещо. За нас е екзотично семе от папая и пао д'арко. Обаче това са също две растения. Колеги казаха, че много вкусно на едно дете. На 4 годинки сурови тиквени семки нагладно хич не ми струка. Вкусни бяха ми едно от най-отвратителните неща. Само да кажа, лук и чесън казваш. Българи не ядем много лук и чесън. Може би това е добре за нас и когато в салатата, за която говори Таня, не за салата, въобще за зеленчуците, суровите зеленчуци, които едем, имаме повече лук и чесън. Може би по някакъв начин ще балансират нещата, ще унищожат част от паразитите. Това съществува в природата именно за това, че от твореца са и паразитите и там са и неща, които могат да ни помогнат. Така че ясно, че трябва да ги ядем. Въпросът е, че ние сме излезли от лоното на природата с начина си на живот вече. И затова това не е достатъчно. Сладката папрат. Сладката папрат, пао д'арко. 3 растения има, които са абсолютно утвърдени вече в фармакологията. И това е кората от зелен орех, карамфила и пелина. Специално ще поговорим, но от папая семките има даже едно изследване правено, за нигерийски дечица, да. Само 20 мл екстракт от семе на папая, които разбъркват смет, защото семето вероятно горчи и са правени точно двойно контролирани опити. Значи едната група деца не знаят какво приемат и само лекаря знае. И всъщност нечисто се работи по отношение на психиката. Това е плацебо. Само 17% от децата, които са си мислили, че приемат лекарство, но не са приемали такова, а празна капсулка, всъщност само 17% са имали промяна в опаразитяването, докато другите 77 към 80% от децата само за 20 дена по 20 мл, 60 нигерийски дечица са се Чакай, че сега се сетих, като казваме средствата, които
които природата ни дава. И преди мъничко говорихме за рибата, колко много паразити има. Любимото ми суши, което може да се каже, че... На мен не ми е любимо. Да, на мен ми е много любимо, но те затова хората са го измислили с ласаби, защото ласабито всъщност е... Помниш за ласабито, че е фалшиво и че е боядисано. Добре, говорим за истинското. Ние Мария, говорим сега за какво да истински направим? неща. У нас много неща нас са фалшиви. Ема затова хората трябва да ги знаят и да внимават. Той е боядисано. Нали това е просто Аз включително за внимание. тиквените семки знам, че тази зелената ципа около семчицата е тази, която е лечебната. Много често те са, защото се белят фабрично. Тая ципа въобще няма и са обелени до бяло, така че тогава почти се обезмисля яденето им, но биорезонанс. Нещото, което говорихме, че може да установи наличието на паразити, може и да ги унищожи. Ние сме говорили, знаеш, много за биорезонанс. Доктор Тошков беше тук, демонстрирахме на живо как се случват нещата. Да кажем само тая част, която касае, за биорезонанса няколко думи, тая част, която касае унищожаването на паразити. Какъв е принципа? На какъв принцип ги унищожава? Всичко е с честота на трептене. Това е вибрация. Още веднъж и няма да се умора да казвам, че всичко е енергия и всичко вибрира. Паразитите също, на някаква Паразитите честота. също и за... генерираш електромагнитни вълни на тяхната честота, ги разбиваш се. Те се самоунищожават. По-точно се самоунищожават. Спира развитието. И всъщност при мен така се самоунищожиха и станаха на едни капсули, излезаха под формата на пашкули, колонии паразитни, самоунищожени. С помощта на биорезонанс. И отделно другото нещо, което си правил. Хулда Кларк ясно пише за 3 сеанса последователни, за да може да се унищожи и поколението, и яйцата с различни честоти. Сега това е също така, само че това е на тези, които познаваме честотите. Да, пак ще стигнем до това. Всъщност ние 30. имаме Толкова ли бяха огромен брой количество. 30 познавам. Около 25-30 са в био... Тоест, техните чистоти знаем и тях, на тях може да противодействаме. А останалите? Трябва да се заблуждаваме, че само Не трябва да се заблуждаваме. Възможно е, нали? Възможно е. Но Добре, не може да стане пълно унищожаване на вредните паразити. Ние не искаме и всичките да ги унищожаваме. Защото пък ние си ги набавяме, унищожаваме ли един, има такива, които живеят един върху друг. Те паразит паразитира върху паразит. Това е най-типичен пример – лаймската болест. Тя може би затова Майкъл Кларк казва, че трябва няколко терапии с биорезонанс, защото унищожавайки един остава другия, който паразитира върху него или в него. Добре, но честотата, която не е подадена, пък на които не ги познаваме, те са си в нас и изобщо никой не може да разреже всички лимфни възли в човешкото тяло. Те са милиарди, нали? Да. За да се види какво има там. За лаймската болест е интересно. Ще ми разкажете, освен това, преди Таня да ни каже за нейния начин, по който се е справила и е изчистила лимфата си, съответно паразитите си. Ще покажем и тази прославута рецепта на Хулда Кларк. Ще отидем в кухнята, но сега трябва да видим реклама. Добре. Таня Костадинова и доктор Папазова си говорим за паразитите. Стигнахме до етапа на изчистване. Таня сега ще ни каже твоя начин, който е много лесен, достъпен за всеки, ако реши да го направи. Аз смятам, че след всичко, което разказахме за паразитите, всеки трябва да вземе решение за себе си да направи едно такова пречистване. Но първо ще покажем метода на Хулда Кларк. Казахме, че трябва да е комбиниран с биорезонанс. Само кажи ми за лаймската болест. Интересно ми стана това, което каза паразит върху паразита. При лаймската болест е така. Лаймската болест се получава, когато кърлеж охапе някой човек. Кърлежа е паразит. Кърлежа е паразит. Едни хора се разболяват от лаймска болест, други не. Да. И казват, че бил паразита, т.е. кърлежа бил носил, пък друг не носил. Значи кърлежа като те охапе и ако открие в съседство лимфен възел с активни паразити, то тогава се получава лаймската болест. Защото е по-висока температура. Там е по-висока температурата, между на другото. мястото, което е близко до лимфни възли или не просто близко до лимфни възли. Те си отиват където има лимфен възел. Те са интелигентни. Освен това се водят от температурата на съответното място. Един комар не те хапе случайно някъде. Да. Аз едно лято съм гледала с деца къде ги хапат комарите. И установих, че комарите ги хапат точно по дадени меридиани. Гледам схемата с меридианите и с точките, комарите ги хапат точно където са активните точки, т.е. където има лимфни възелчета.
И по-висока. В тези лимфни възелчета има паразитчета някакви, температурата температура. има живот, температурата е по-висока и те така нацелват. И Боже, между Дани, като другото, бях малка, се ставах цялата на решето, цялата ме изпохапваха. значи си имала Цялата, да си нещо била какво да с ядат, малка, нали да. така? Но, и така, от комарчето, като хапе в съответния лимфен възел, се взима от паразитчето, което е в лимфния възел. И Заразява вече мен, при заразява другия мен, човек, после като друг. отиде, и ето Заразява така се, се заразява. В момента се върви болестта Зика. Не. Да, с комарите. Да, ма с паразит. Вируса всъщност. Не е точно вируса. вирус. Някаква Вирус, бактерия, казва, че е някакъв вирус. вирус ли е? Няма значение, някакъв вид паразит е. Дали е точно бактерия или... Може и изкуствено да е създадено някъде, защото това си е чисто биологично оръжие, да не забравяме и този аспект. То се говори доста, затова така, че нищо ново не казваме. Така но... че това е механизма на пренасяне. Те не хапат случайно. Те отиват на мястото на лимфен възел, където температурата е по-висока. Оттам си взимат заедно с храничката, хапват си пренасят. и пренасят заразата. Това е метода на заразяването. Аз ви предлагам по сега, принцип. преди да говорим за начина за справяне с паразитите на Таня, да отидем в кухнята, да видим какво ни Направим предлага едно Хулда лекарство. Кларк. Таня, ела с нас и после се връщаме, Добре. за да поговорим за това, което ти си направила. Добре. Мила ми Мария, 3 са билките, които са в случая толкова важни. Тази жена е дала Ела класическо... в средата ни, ако искаш да ни разказваш. Класическо лекарство и Така. това се прави, даже се предлагат вече готови продукти, не да си ги прави човек вкъщи. Аз съм на принципа да помръднеш малко и да си свършиш работа. Това Така. очевидно е карамфил, а тук е Точно смлян. така, това е смлян. Да, това е пелин, който имаме приказка горче като пелин. Да. Това е екстракт от орех, който наричаме черен, но екстракта се прави от зелената обвивка Да, на... тези черупчици И то зелените, прясна които- зелена обвивка, защото лежи ли на земята ореха в зелената си обвивчица повече от седмица, максимум, нали, 2, това вече не е активен принцип вътре. И веществата Това е отвара, която пак също казваме. Тя се горчи. прави Да, лятото, да, края на да, лятото, да. когато падат орехите и когато са обелката още им. зелени. Заедно правят и ликьор. Да. Той Да. се даже Орехчета, здравословно. да. Така че добре. тези 3 неща по специална схема трябва да се приемат, но вкуса, ако искаш да пробваш... Не искам, значи, хората могат да си мислят, че карамфил е приятно нещо. Това е, може би, една от много малкото подправки, които аз никак не харесвам. Аз И за ползвам това... в компот от круши, когато на времето едно е да правя. имаш едно такова нещо в компот от круши, а друго е да трябва да ядеш ето така, Да. приемайки Хубаво е, че по камерата не схема ме снима в момента. тези 3 билки. Аз все пак си хапнах Аз карамфил. за това ще напълня сега една На капсулка тебе оставям пелина. Таня, ако искаш да се Аз пълна преживее. карамфила, ти, ако искаш пелина, направи. И колегите ще пуснат интересното е тук, че се пие по точно определена схема. Между другото, схема има и след това в това, което Таня ще ни каже. Всичко има схема. И, Трябва да има ритъм някакъв. Живота Целият е ритъм. живот е схема. Ами- Да, схема точно. Така. Хайде, помни Ето. се, де. Ето, пускаме ли схемата, колеги? Сега ще я видя аз схема. Ето едната капсулка, която аз направих карамфилена капсулка. Чакай да изтрия хубаво. Аз още имам вкус на карамфил, Добре. което е доста... Ето, хубаво е и да Неприятно. виждам. И сега трябва да го затворим. Ето е готово. Имаме си и пелинова Само, че ние капсулка. изчезна схемата, пуснаха ни схемата, но изчезна. И се пие Ето. Да, това. и Да, специален заедно брой с- капки. Да. Всичко е Да. много... Специален брой капки. Нека да я видим схемата, колеги. Нека да я видят и зрителите ни, защото тя е важната в случая. Ето я. Мария, ето я. Ето е, да. А, Ореховата тинктура, колко капки дневно, първи ден и така до 18-я. Схемата е 18 дни. Да, първо растат, после започват да намаляват. Схемата е 18 дни. Всеки може да я намери и в интернета. Има тази обезпаразитяваща програма на Хулда Кларк с тези 3 билки. Изключително полезни и то билки, които си имаме тук и могат да се намерят спокойно. Да. В крайна сметка. Орехите всеки може и сам да си Пак направи, но искам пак да казваме, кажа, че трябва да е крайно Който го направи веднъж, да не си мисли, че се е застраховал до животно. А то това ние е само говорим за червите се прави, да нали? влезеш, Доколкото аз да, знам. за Това е само за тени и метили, черви. да. Номер е да влезеш в схемата на мислене, че трябва
Да се обезпаразитява. Аз мисля, че беше всъщност не е само за червите и трябваше да се пият задължително и трите билки, защото тези двете убиваха възрастните паразити, а карамфила май беше за яйцата. Не мога ти кажи как беше. Напъхани вътре в тъканите, не трябва... Още нещо. Тя затова казва, че трябва да се комбинира с биорезонанс, защото иначе най-вероятно в тъканите няма как да се случи. Трябва да разчитаме и пак, Таня, стигаме до тези 30. Ще отидеме на по-простото, така да се каже. Защото това ще да кажа, пак стигаме, дори с биорезонанс, дори с това пак стигаме до тези познати, може би, за които говорим биорезонанс, ти каза 25-30. Твоята, аз не напразно казах, ефтина и достъпна за всеки програма, с която ти си прочистила лимфата си и си се справила с паразитите. И толкова е просто, че хората не могат от толкова просто да го осъзнаят, защото е много просто. Той толкова древно, нека кажем. Над 5000 години. Всички са свикнали с едни шепички лекарства да пият, да ходят на много сериозни апаратури, а всъщност в живота са по-прости нещата. Хайде отиваме там, където сме написали, а ти ще ми разказваш. Казваме, уринотерапия е твоя начин за прочистване на лимфата. Ти си го описал, разбира се, и в книгата, за която говорихме предния път, но сега ми кажи как започват нещата, въобще какво правиш, колко време продължава цялата терапия? Сега първо искам да кажа на хората, че урината на един човек е дестилат на кръвта. Да не се заблуждават и от улично възпитание да смятат, че това е нещо отровно, гадно и така нататък. Ако са забравили, когато са учили в училище по биология, че околоплодните води на майката, плода плува в околоплодни води и тези околоплодни води са цялата урина на ембриона, ако някой го е забравил, то просто да напомним тези неща, че не може плода, който чакаме да се роди, да живее в тази среда и след това да казваме, че това е отровно. Той ще умре в същия миг там, ако това е отрова. Тоест, уринотерапията е наука, която или метод, или тя е философия. Преди всичко е философия на над 5000 години. На индийски урина се казва Шивамбу. Шива. Шива от Бога е Бог. Шива, да. Това е всъщност водата на Шива. Да. Представяте си на какъв пиедестал е било поставено този вид терапия. Тя всъщност е водата на Шива. От Шива Шивамбу. В много текстове по санскрит се използва думичката амароли. И в много рецепти, древните йоги и така нататък използват амароли. Това е варената урина. Така се смята. В преводите през годините, вероятно, самата дефиниция не може да се намери, но от Шивамбу, което е обикновената урина, амароли всъщност е преварената урина. Чакай, ма преди преварената ти започваш терапията си с прясна урина. Аз започнах с най-обикновена, т.е. не преработена по никакъв начин. Не си знаела, може би. Това е този подготвителен период. Не, знаех, но исках да опитам. Аз съм опитвала всичко върху себе си. За да може най-накрая да съм убедена аз какво правя. Наистина много неща ме изненадваха и накрая написах тази книга. Най-важното е за децата, защото установих, че всичкото това е причинено от паразити, а паразитите се предават от родителите и на децата. Ако има нещо, защо съм написала тази книга, то е това. Хайде да започнем от подготвителния период. Значи написала съм един подготвителен период, който всъщност по-скоро е психологически. Защото като кажеш на хората да пият урина, казах причините, поради които това не се приема радушно, но то е равнище на дух. Установявам, че има хора, които от раз приемат, защото пак се връщаме в прераждането. В предишни животи някои са живяли и са знаели, че това е важно.
те го приемат веднага. Виж сега, с тези паразити, дет сме заразени съвременните хора, дай в този живот да знаем, че е важно и да убедим Искам зрителите, да кажа, че е важно. че едни от хората не се нуждаят от никакво убеждение. Добре, ако искат, Едни могат да го почитат приемат. малко повече. Разбира се, има огромен материал, много материали. Точно така. И Вече ти има си интернет. разказала историята Четете. си. Аз съм написала най-важната, много кратко. Който се интересува, има богат материал. Това, всъщност, този подготвителният период е всъщност психологически. Защото и психиката, всъщност на духовно равнище, тя е изключително важна. Да се подготви човек за терапията, която ще... Мария, защо се смееш? Защото гледам глътки. А аз когато реших на времето, нищо не бях чела, като нагънах едно количество урина, затова сега се сетих в този момент. Аз съм била голяма патица. Постепенно той като Не, аз хомеопатията, веднага нали? започнах. Всъщност Нужно е уринотерапията... огромно количество, защото на принципа на хомеопатия... Добре. Всъщност уринотерапията е, така бих казала, че много върховна хомеопатия. Да. Нали? Добре, Таня, този подготвителен период трябва 10-14 дни. 3 глътки, това е сутрешна урина, Да, така ли е? достатъчно. Да, това е само да свикнеш, че ще използваш Преверяваш този... средната порция. Не, това е първо, той е без. Аха. Нали? Да. Така. Но понеже в повечето случаи с урината излизат някои от бактериите. Да. Така че не е много препоръчително да се връщат, въпреки че ние си ги имаме в нас и да ги върнем. Да. Дали ще ги върнем или не, ние си ги имаме. Но пак казвам, подготвителният период е психологичен. Добре, взима се средната порция урина и по тази причина с бактериите, защото обикновено те излизат с първата порция Точно урина. така, взима се средната част последното на пък първата оттатъчни. урина, а коя е първа урина, след 3 часа, сутрешната, Да. от 3 до към 5, 6, 7, Преди да сме яли, преди да сме... Да, Така. кой когато се събуди от сън, това му е първата урина. Само да кажем, че през този период ти пиеш и доста вода, закопривена вода, разбрах, че Много е си важно пил човек. през този Значи, период. хората си пият някакви чайчета обикновено. Аз приех за себе си и си пия коприва. Пиех Много е добре. чай от коприва. Тя има и диуретичен ефект, и дренира лимфата. Много е добре. Така Някой че обича аз за някакъв себе друг си чай, може пък пие някакъв друг. никакво Може да си ограничение. настъжеш корени от... Шипка, ако искаш, Мисля си, да. сега Кой може каквото да иска. оспориш, но корени от джинджифил. Джинджифил Разбира също се, много е действа хубав обезпаразитяващо, така да. че корени от джинджифил Да. с гореща вода може Аз да съм пиеш. казала каквото аз съм направила, Да, но разбирам. това не е Така. задължително. Всеки, както се чувства добре, може всичко, каквото той прецени. Само ще това на предния път го Да. обясни защо наричаш хомеопатия уринотерапията, но предния път може да не са ни гледали всички. Няколко думи за това, защо я наричаш хомеопатия уринотерапията? Ами защото се връща, значи хомеопатията какво прави? Тя изработва антитела на това, което се вкарва като отрова. Като отрова. И ако се съдържат в урината някакви, не бихме казали отровни, Но все пак някакъв но патоген към някакъв... него се изработва. Да, към него се изработва противоотрова, защита. Добре, продължаваме. След тези 2 седмици, в които психологически сме приели, свикнали сме, ако щеш, и с вкуса, може би, на урината, какво се случва? Вкусът е такъв, какъвто си ял. Хората да не се заблуждават. По сутрешната си урина могат да се подсетат какво са яли предишния ден. Когато се яде месо и млечни произведения, тя има леко горчив вкус. Така. Когато ядеш по-солено, ще бъде по-солена. Така че абсолютно Съм яла цялото ягоди, ще меню... мириши ли на ягоди? Между другото, Много на ароматна ще времето бъде. Гарантирам. лекарите са правили диагностика По на урина, пациентата по урината. Те и сега са правили изток. Уринодиагностика, така е. Само по вида, Аз да по говоря за лисване, началото, когато медицината е била Да, само да, истинската. Влизва урината и знае... Само истинската. Сега всичко е Така, добре. разнообразно. Продължаваме. Как, Таня? Така, след това вече започваме и истинската терапия е преварена урина. Преварена означава по-точно изпарена, за да сме по-коректни в изказа. Това е от събраното количество урина се изпарява, докато стане 1/3 от първоначалния обем. Гледаш го в един съд, Да. определя си един съд, в който ще си вариш урината. Трябва много да си приготвиш, защото ако минаваш в цялата терапия, трябва да си правиш компреси на краката, които пък ще извличат отрицателната енергия
от тялото. Защо хората казват, че трябва да вървиме боси в росата? За да извадиме лошата енергия от човешкото тяло. В резултат на процесите, които стават в човешкото тяло и най-вече когато има активирани паразитни колонии, се отделя много лоша отрицателна енергия. Нея я вадиме с компреси на... С урина, компреси на краката. Да. Всичко е написано в книгата перфектно. Да, добре, първа и втора седмица имаме само по 2 глътки, Да, два пъти, т.е. по 1 глътка. Това означава, че тази урина, която казва, че трябва да имаме повече, е точно за компресите, защото иначе това е малко количество. По 1 глътка 2 пъти на ден ти трябва малко количество преварена Като начало, урина. да, но след това си трябва повече. И най-вече си трябва за компресите. Там отива най-много. Добре, сега ще стигнем до повече, но Мария, това, което Таня казва, преваряването на урината не разрушава ли точно тази хомеопатична нейна функция? Защото казва, че лесно се изпаря и просто се концентрира. Вибрацията си стои. Нищо не се разрушава. Това е една температура, която не е 250-300 градуса да ври и да кипи. Това сигурно го изпаряваш на 100 градуса. Не знам на колко градуса, но това не влияе върху вибрацията. Нямаме специално белтъци, които да денатурират, а всички едни вещества, които ние сме изхвърлили от организма, те влизайки усилват очистителните механизми спрямо самите себе си. Много е Добре, минаваме на трета и логиката, четвърта седмица. но е много Количеството се точна. увеличава малко. Нали така? Постепенно, първата и втората седмица, постепенно. Значи всичко трябва да става постепенно. Това е 2 пъти по 1, 3 пъти по 2, на какъв интервал? Да, и на гладно ли, след ядене или Това е сутрин, обед и вечер. Сутрин и то е преди ядене. Значи пиенето за какво е? Това е да прочисти стомашно-чревния тракт, защото едната част, откъде влизат паразитите в човешкото тяло? Те влизат през устата. Не знаем точно каква, но една част влизат през устата, друга влизат отдолу през всичките отвори на човешкото тяло. И през кожата могат да влязат така, да. Разбира се, през порите. Където има отворче, през кожата също, разбира се. Така че... Значи това е 2 пъти по 1 глътка. Това е сутрин и вечер. Сутрин и вечер, по 1 глътка. Нагладно. Нагладно. Така. За да Колко може, време след това значи, ядеш, цялото... оставаш все пак да подейства Около известно време. 15-20 минути. Добре. И след това вече абсолютно си влизаш в нормалния си ритъм на живот. Нищо не изисква по-специално. Всъщност тук прави впечатление, че това го има и при рецептата на Хулда Кларк. Се увеличава количеството. Най-много е 5, 6 и 7 седмица, 3 пъти по 3 глътки, след което в следващите седмици намалява количеството. Ами защото горе-долу установявам, че до 7-та седмица някъде или 8-та, паразитите вече започват да излизат. Това щях да те питам. Кога започваш да виждаш, да усещаш? Различно е. Зависимост от... Значи не мога да кажа при всеки човек е различно, но горе-долу за около месец, месец и половина до 2, при някой в началото на третия, започват да излизат паразитите. Това е съпроводено с кризи. Масовото умиране на паразитите, те не се дават. Те си живеят сигурно много токсини се отделят, които могат да ни създават това е най-страшното. За това токсините пък ги вадиме с компресите на ушните миди. Това е живото ти тогава ми каза на стъпалата и на ушните миди. Да. Това са местата, на които живото спасяващото нещо всъщност е компресите на ушните миди. Никой почти не умира от каквото е болен. Всички хора умират от токсините, които имат бъбречна недостатъчност, белодробна, някакъв вид недостатъчност. Това се причинява само и единствено от токсини. Колко време стоиш с компресите и ми кажи ушните миди, защото ти тук каза, че си имала образование. Да, аз имах тук горе. Или при всички наушните миди. Защо? Абсолютно задължително. Всъщност, отзад се слагат два... Значи, съжалявам, че не донесох памук да им покажем на хората. Сега ще вземем по време на рекламата, ще намерим и ще покажем как се правят. Освен това ще покажем и какво всъщност излиза след тази терапия. Част от нещата ще видим на снимки. Паразитите, които успяваме да преборим и да изхвърлим. Да, и на живо, и на снимки. Давайте рекламата, колеги.
Татяна Костадинова ни разказва как се е справила тя с изчистването на лимфата си и унищожаването на паразитите, които са ти създавали сериозни проблеми. Разказахме и предния път твоята история, описана е в книгата ти, но тук говорихме за два периода. Един е подготвителен с прясната урина. Сега заговорихме за следващия период, който трае въобще цялото нещо, трае 10 седмици. Тук говорим за преварена урина. Ти каза, че вариш урината, остава горе-долу 1/3 от количеството на урината. С тази урина правиш и компреси. За краката прекрасното разбрах... име Амароли. Амароли, преверената урина. Да, правиш компреси за краката, разбрах. Защо точно на ушите? Аз мислех, че ти, заради това, че образованията ти са били по ушите... Да. И аз така мислех, ама не май. Ушните миди имат формата на бъбрек. Всъщност, органа, който е на пречистването в човешкото тяло, е бъбрек. Слагайки компрес на ушната мида, всъщност човек си прочиства бъбреците. Абсолютно съм съгласна. Така че меридиана на бъбрека, всъщност по този начин ние работиме по меридиана на бъбрека. Ела да ми покажеш как се прави, Мария, елайте с нас да видим, защото пак напомням, че никой не умира от каквото е болен. Всички умират от токсини. Добре, да предположим, че тук имаме преверено урина. Имаме амароли. Нека така да наричаме с наричаме, разбират респект. зрителите, че говорим за преверена Тук урина, имаме нарича се амароли. амароли. Амаролите не трябва да се държи в пластмасова бутилка, само в стъкло. Тоест хората като си сварят урината, да получат амароли, трябва в стъклено съдче. И е много хубаво, че е точно ето така да може да се отвори. И ето това е памука, който ще се прави за компрес на ухото. Леко се навлажнява. Не е да тече от него, значи това е амароли всъщност. Добре. Си го представяме. Представяме си, да, сега е вода, но си представяме, че човек си е направил тази леко се навлажнява се и се слага на задната част на ушната мида, ето така. Зад ухото фактически, ето така ли? Малко е по-голям, трябва да е малко по-малък. Добре. Но може и така. Ето така. След това с едно фолио. Между другото, хората са много изобретателни. Може с лента такава за коса, лента, която да минава през... Да, с кърпа. Но е препоръчително човек да се научи, ако има сериозен проблем. Ако няма, може и да не се стига до тази терапия с ушите. Но при сериозните заболявания е хубаво и препоръчително да се спи през нощта. Лимфата е активна през нощта. Така че през цялата нощ на основата само на два много прости физични процеса. Дифузия и осмоза. Предполагам, че на краката също с компресите оставаме през нощта. Абсолютно си спиш. Сега ще обясня точно как. Значи, амаролито извлича токсините, защото лимфата, като върви, казахме, от краката към главата, всички меридиани върват в тази посока. И тя бута със себе си и носи токсините. Носи и всъщност най-големите отрови се събират в красивите глави на хората. Всичко идва в главата. Освен това, има клапани в лимфната система и лимфните възли, клапани, които не позволяват след това токсините да слизат надолу. И наистина тук в главата се събират които са чиста отрова. Добре, ако го правим за профилактика, ние сега ще кажем колко често трябва да пречистваме организма си. Може ли да не спим, а да го държиме по-кратко време? Може във всеки... Сега, хубаво е през нощта, защото лимфата е активна през нощта. Тогава тя носи новите количества токсини, които ние по този начин... Най-добрият ефект е през нощта. От тук нататък кой когато иска, нали? Въпреки, че всеки орган си има 2 часа време, през които също може да се слага и също... Да, така е. Тоест на определени точки. Не, най-добре. Значи токсините се вадат от тук, от ушната мида. Между 17 и 19 е активен бъбрека. Между 17 и 19. Само да кажем, че пропуснахме нещо, което според теб е много важно през цялото това време. Нека само за компресите да кажа. Значи, хората казах, че са много изобретателни. Това се слагат парчетата отзад. С това фолиото, което е за сандвичи, прозрачното, си правят така като бинче. След това някои си слагат
например, лента за ски или Фиксират шал. го по И някакъв така всеки си намира начин, по който да ги застопорява. На краката Значи, е токсините целият таван. излизат от едната посока, а в обратната посока влизат частици амарони вътре в лимфата, по пътчето, което е извадило токсините. И така всъщност в лимфната система започва да влиза амарони. Това няма ли да И със изсъхне своята- от топлината на тялото да се изпари Не, веднага ако тази се урина? затвори с Фолио не. фолио, не. Добре, нещото, което казах, че пропускаме е Но изключително другото най-важно, не, влиза това навътре в лимфата. Това е най-важният вибрационен процес всъщност е, че варената урина или амаролито влиза в лимфата и се наслагва като количество и започва да си има своя собствена вибрация. И всъщност благодарение на тази вибрация Да, се унищожава. паразитите, които живеят само и единствено, почти винаги, в лимфата и в лимфните възли, се самоунищожават. Я виж там какво има. Не, довършвам само с това, че цялото това нещо по време на този очистителен период се правят и клизми. С урина ли се правят или с вода? Може и с урина. Хората могат да погледнат в интернет. Има много видове. Най-лесно и удобно е с урина. Може с лайка, с Няма кой нужда да е каквото преварена иска. даже. Но е абсолютно задължително прочистването и на дебелото черво. Не много често или? Поведнъж в седмицата, ето тук, като се започне терапията, токсините, значи хващаме всички места, от което влизат паразитите и откъдето излизат токсините. Същото и на краката. 10 седмици, Аз те 10 попитах клизми. кога започвайки да правиш тази терапия за унищожаване на паразитите, пречистване на лимфата, което води до унищожаване на паразитите, кога започват да излизат паразитите, защото тук имаме... Така, ти ще ми Топчици. кажеш. Те са едни топчици. Така. Топченца. Там, по ли ще ти удобно на по-високата маса да покажеш? Ето или така, как ето тук ще го кажеш? сложа. Добре. Това е в спирт и това е извадено 2009 година. Колко годишни са? Колко Смятай, годишни са, 7. ми не знам. Значи, 2009. това е спирт. Ето, такива, значи бяха първоначално много хубави И бели останаха и вътре, топки. само да кажем, че Така, има той и спирта вътре, ги- така. И сушил. Значи, Бели това, топки? Бели топки. Паразитите са излизат. колони с пашкули, нали? Това са пашкулените колонии. Да. Това мой. са бели топки, които са в различна големина. Между Бели другото, означава ли, че е някакъв вид чисто гъбичка бяло, или не? чисто бели излизат. Чисто С бели. мус са обвити, най-вероятно. Не, чисто бяло, такова си е, такава тъкан, значи като пашкула. гъба. Те Те много самите бяла. се пашкулират Да, и и си стават излизат. белички, да. Така си излизат. Значи Добре, едните имат формата като на зъби. Ето го, това е като на... Да. Така, значи някъде те са разтяли така. Добре, знаеш ли какви паразити са там? Не ме интересува. Въртечки Абсолютно. имат в Направили себе са си. терапията, няма значение какъв е паразит. Добре, чакай малко, ти не си ги следва. Откъде знаеш, че е паразит? Паразити са, те си излизат капсуловани като паразити. Няма какво да е бегала. То няма Да, друго какво да изглежда- излиза. Не, чакай малко сега и аз да хвана. Виж го това каква като дупка Мене има хора, които се нещо. чистят, ми казват с извинение, че в това си прилича изпражненията си ги някакво виждат, гадно даже животно. още мърдат. Ама има някой... това е особено за червите. Червите си се виждат както са си... Като ти взимат като едни черви бели дълго. неща, Имахме една да. снимка с чревни... Да, само ще кажа, че са ти пращали хора, на които си помогнала да се Много справят хора, с проблема. на са ти всички хора, пращали които, снимки. нали, така аз съм преценила, че трябва да проследяваме какво разбира се се, случва. точно така се прави. Цели шепи черви излизат. От други излизат, значи това може да излиза и по пикочлен мехур, може и по дебело черво. Ох, Мария, виж, но има се едно с Така краката. че, Виждаш ли? в зависимост от мястото, където са били паразитите. Да, формата заемат на на отстъпеното кръж място. Ето в това е. организма, Да, погледни. Виж. Така, сега да видим другите паразити. Дай да видим. И едно има дългичко тук от камерата, да, като черв. Да, това е вече някакъв черви или е какво е, не мога да Имаше, разбера, чакай като да го видя. пиявица. Аз си избрах, защото аз имам големи буркани. Ето, това е някакъв вид черви. Искаш да кажеш, че количествата са Така, сега ще видим това, което казах преди малко, че хора са ти пращали снимки. Колегите ще пуснат сега част от снимките. Кажи ми, кое е нещо, което най-те е впечатлявало или ужасявало от това, което си виждала? Нищо не ме е ужасявало.
Просто защото носим ни си го в трябва... нас, да. Значи, това, не което може да си не го те носиме в ужасява, нас, той не има трябва да такива ни неща. ужасява, нито трябва Ще да се живее онова страхуваме. въже 9 метра в мен, няма да ме ужаси. Това направо ще ме съсипе, бе, Таня. Значи страха, човек изобщо не трябва да го е страх от нищо. Страха, Абсолютно. страха Е вибрация, която стеснява съдчетата на Ами не ме лимфата страх по и принцип, така като си помисля, че може да има гледа и намалява, Мария. Да. Ето, това са определени черви, това са материя туморна, която всъщност това са направили паразитите от тъкан. Да. Това е тумор, между другото, който лекарите не искаха да оперират, но той излезе по този начин. Организма сам го изхвърля, Да. разбира се. Значи, Доктор трябва Хамер да го е напомним казал. едно нещо. Трябва да се изчиства лимфата. В лимфата живеят всички такива неща, които днес виждаме. Това е лимфа, как това нещо ще ми живее в В лимфата? лимфните възли и в тъканите. В тъканите има много лимфни Добри сме ние хората за всякакви. Значи, пречистването на лимфата, това е най-важното. Да се убият паразитите. След това имунитета на организма се качва. По много естествен Имунитетът принцип, защото сам той се започва опитва да и се чисти. уморява да се бори с паразитите, помогне Врага му, го то няма. естествено да се Ами вдигне. именно аз вече имам една теория, искам да ви кажа, че като ги наблюдавам хората, ето тук, където се образува на хората едно като пояс. Да. Това разширяват се, това не е от храна и дебелина. Не, това се раздува черния дроб и дълака. Черния дроб отдясно и дълака отляво, защото вътре има паразити. Да. И той, за да може да си върши работата, се раздува. Между другото, разширяването или раздуването на органите абсолютно задължително се случва след това, когато започва чистенето. Ама това си го извършва самия организъм. Нали? Отваря пътя. Отваря пътя, това трябва междуклетъчните пространства да се разширят, за да може, която клетка е била унищожена от паразита, всяка клетка всъщност. което е било унищожено от паразита, организма сам си знае кое е различно от нормата, къса и изхвърля. И ето, излизат такива неща. Връщай се сега, за да си кажем колко често трябва да правим това пречистване, независимо каква терапия ще изберем, независимо дали имаме сериозни проблеми или пък просто заради това, което казваме, че във всеки от нас живеят паразити не малко. Колко често трябва да правим такова пречистване? Аз лично мисля, че на 6 месеца, първо хората, които имат домашни любимци, е задължително. Просто, няма нищо, толкова много ги обичаме. Даже може и малко по-често. При хронично болните може на 3 месеца. Да, на 3. И домашните любимци също. Но хората, които имат, се чувстват добре, на 6 месеца е нормално да го направят. Разбира се, всеки човек сам ще прецени. То се усеща от организма. Да, така е. Кога има нужда. Но искам да обърнем внимание много на хората, които имат репродуктивни проблеми. Днеска погледнах, скоро. Голям процент от тези проблеми с невъзможността да се забременява идват от паразити. Преди да тръгнат на всякакви други манипулации, трябва всеки човек да се изчисти от паразити. Не е нормално на собственото си дете да завещаеш. Какво ще му завещаеш в крайна сметка? Ще му предадеш собствените си паразити. Наследство. В наследство паразити. Ако изобщо забременееш, нали? Ако изобщо... Така. И другия съвет е, където има планирана бременност. Моля ви, първо пречистете телата си. Наистина е страшно положението. Да не говорим, че тя е рискова, мила моя. Ако има паразити, B12 е в дефицита, B12 е рисково заедно с фолиевата киселина. Аз мисля, че днес достатъчно изплашихме зрителите ни, но факт не искаме да ги паразити има много. Съвременният човек страда от все повече нови заболявания. В основата на, както казва Хулда Кларк, на всички тях са паразитите и замърсяванията. Който иска да вярва, който иска да си направи пречистване, това е въпрос на личен избор. Беше ми интересно, вярвам, че сме били полезни. Дано, надяваме се и ние.